Отидохме до Бургас и циркът започна. Йо, аз съм Калян Петков, бъдеща звезда на БНТ. Дето ще ви будя с новините, още преди да сте отворили очи. Днес ще ви разкажа за един от тези дни, дето не са скучни, ама и не са като в Netflix. Просто моя хубав ден. Ще ме гледате по телевизията някъде между 2035 и 40. Да, още не съм звезда, ама се пригответе, идващ съм! И ако искате да се фукате пред приятелите си, вземете автографа си сега, докато струва още 5 лева, а не милиони. Смях, забавления и готини мацки навсякъде. Особено на 24-ти. Сякаш някой отваря селекция. Мацки 2025. Пробвахме електрически колелета за пръв път. Пълна лудница. Здравейте, млада госпожице! Накъде летите с този самолет? Карах колелото в парка, все едно е Ферари. В един момент едно дете за малко да го изстрелям като ракета. Ама и то щеше да ме отнесе. Майка ми стоеше отзад с очи като чинии. Май още й държи страхът. Аз просто гледах мацките. Искам ги всички за вкъщи. Само че няма място в багажа. Аз ходя. Сестра ми се оказа не само оператор номер 1 в семейството, а и роден монтажист. Аз пък съм разказвач на семейната драма. За сега не я наемам официално, защото ако работим заедно, няма да се забавляваме толкова. А това си е проблем. Давай, снимам ти де. Добре, довиждане. Ще се видим в следващото видео. Готините видеа. Само най-готините видеа са тук. Операторчето Гали снима. Запомнете го това. Чао, камера. Чао. Чао.